Здравейте, аз съм Мартин, а другото момче, което играе е Петър. Той сега ще влезе. Днес ще снимаме как играе Майнкрафт. В един... да се каже, че е готин сървър. Аз сега отивам към мината за сега. Аз умрях, но ще си възвърна пак нещата. Добре, че не загубих важни неща. И аз бях умря в един сервер, ама... Пепи, имаш ли факли сам? Ами ще имам една. Много чисто. Аз имам една. Не въглища имам. Ами... Оли, нямам много Аз въглища. нямам въглища. Аз сега не мога да... Има и пръчки. Не знам. Отвънка искам да си взема пръчки. Търсиха ма... имам злато. Злато. Ма пръчките не мога да ги открия. Къде са? Най-вероятно няма да са много дълги епизодите, но ще са доста сезоните, най-вероятно. Извинете. Мога да се направя малко. Айде да слизам към... Аз имам много кирка, лопати и мечове. Идвам към мината да търся злато или... Няма. Не знам къде са, откъде на мината. Колко сме играли, бе, пишо? Как не е? О, тя тук нали са задръсти? Как са задръсти? Ами, ако не беше разбутвал ония пясък. Да, идва. Чакай се. Оба, извинявай. Сега да служи. Я, махни са. Ами аз нямам много... Продължавай на това. Продължавам. Тук защо? Не вземе да служа сега. Прилеп видях! Как искам да убия тези проклети прилепи? Как искам и стъпала да се направя, но не мога. Да, ти тук ако се събраха много прилепи. Ти къде си? Ти се върна. А ти си надолу? Да. И тук има едни стълби. Там... Ох, тази врата ще я махна. Много стълби станаха тук надолу. Трябва да почнем да събираме доста метал, да си направим релси. Марти, тази врата я махнах, защото много ми така... Това е моето. Няма въпрос. О, тук мисля, че имаше лава. Ама на мен много затруднявам за вече. Трудно ми става. Искам само да кажа, че това епизоди ще са някъде около 12-13 минути. Няма да са чак толкова дълги. Виждате... Но ще са интересни, най-вероятно. Виждате, че късно почнахме да играем, защото бяхме на училище. Пешо, ти не знаят кога сме почнали да играем. Мале, какво пише от тази лава? Аз сега тук купая, ама нищо не намирам. Трябва да се направя факли. По някой път можем да включваме и някой друг, но няма да е за дълго време. В принцип ще сме си основно ние ще си играем. Не двамата, защото всеки може да открадне от нас нещо и... Да, на другите и нямаме много доверие. Да. Затова ние двамата си играем. Защото един път аз играх и
Мамят. Казват, че ще играят уж с тебе и те се забавлява, пък иначе краде неща. Не, че мога да си ги вземе за някой негов сървър, ама ги краде и аз като го изключа повече не мога да си ги върна. Пежо, запомни, че ти заказа редстоун. Извинявайте, че той говори така, но е първи клас и много не ги помня. Пешо, намерих диаманти. С каменна кирка изкопава и твитър. Имаш ли метална кирка? Червеното го изкопах. Кажи, запомни, че ти е редстоун. Имаш ли метална? Мале, ти нямаш метална. Пепи, трябва да търсим метал, защото намерих диаманти. Ама аз тук... Айде стига. Няма, стига да сме събирам прецакани. камък, че ми трябва. Камъка ми трябва за каменни стълби. Копай се в ущовете ми на човек. Аз събирам камъка за стълби. Не може да се качвам и, защото... О, и аз намерих редстоун, ама не му... Оле, ти тръгна ли да го копаш редстоун? Дай. Нищо. Искам. Тук малко от се обърка. Ти виждаш ли ми името? Къде се дай? Чакай. Значи съм дошъл. Вярно. Аз те видях. Айде бе, тук айрон няма никъде. Аз нищо не намирам сега. Не, аз съм камън. Намерих и диаманти, ама няма смисъл. Тук камък. Аз го купая. Добре, ти имаш ли някакъв айрон? Какъв айрон? Какво е? Метал. Ами нямам метал. Жълтото ли е метал? Да, отвори си инвентар. Нямам. Айде стига, бе. Имам сега вратичка. Ще ми потрябва за нещо. Мога да си направя стаичка. С радост ще се радвам да намеря айрон. Аз радвам за да не завалява никога дъжд. Защо? Защото Оле, той нещо всеки път съсети. като тръгнем не да работим нещо и почва да вали. Нали, Мари? Да. Колко несполучливи пъти имахме, когато снимахме, защото не знаехме как се снима. Първо бяхме с едно много просто... Оле, имам съм много факли, бе. Добре. Първо бяхме с едно много просто такова приложение, което изобщо не ставаше, но намерихме и това. То се казва Mobizen и е много добро в момента. И сега аз... Оле! Еврика! Има айрон! Често! Аз все още тръгвам да копая. И...
Аз Пепи съм горе. Как се качи кога? Аз не видях името. Добре, Почти ще ми Айде свърши това килката. Имаме цял стек. Имаш ли други? Стак се казва. Да. Един път направихме много килки и не можем да ги поберем. Да, и направихме над 100 кирки. Взе, че повече от половината се загубиха на някъде. Защото не бяхме ги оставили. Да, не знам, селените дали могат да вземат кирки. Бяхме ги оставили Те не там. могат да вземат. Той, бяхме ги оставили където правим килките. И само отиваме, някъде се връщаме, виждаме, няма ги килките. Само да ви кажа, че когато искате да намерите диаманти, копайте близо около лавата. Ако намерите лава, копайте около нея, за да намерите диаманти. Поне на мен така ми се случва. И на мен, ама аз сега нещо тук не мога да намеря, защото тук няма нищо. Аз просто се го правя като стаичка. Тя стана много огромна. Извинявайте за тази кашлица, но нещо взех да се разболявам. Тя поне не е силна. Защото като беше силна... Къде беше редстоуна? Не знам. Ама намерих нещо като мина. Но сега трябва да се пълни. Добре, взе. Взимаме това. Добре, тук са ми диамантчетата. А пък редстоун, и го редстоуна, бе. Какво са правеше с редстоун? Не сме намирали. Мисля, че няма. Добре. И сега, диаманти. Ти на кой си левел? Тега. Аз съм на втори, ама защото умрях. Айде стигаме. Само 2 диаманта. Опа. Ти всеки път умираш на играта. Ами защото искам да взема диаманти. Ти вървя близо до лавата. Ами и аз във оня такова. Стоях до лавата и само без да исках. Паднах. Като в този сървър вече няма какво да правим, ще създадем друг и ще почнем в него. Защото то не винаги ще има диаманти, злато. Не мини часа ще ги разкопаем от всякъде и вече ще можем да се стигаме. Утре ще правим още един клип. Той ще е в една друга къща. Тя е пак много хубава. Ама аз... Епи, ами, айде да спираме клипа. Защо? Защото ако искаме да са по-дълги епизодите, трябва да се срещнем. Не, айде още малко. Няма, защото не е хубаво да са много дълги. Добре. Чакай да дойда при тебе. Да се срещнем поне. Мене казвам чао, Чакай. защото, нали, сега ще направим още един клип. Може пък да направим още един клип. Добре. От нас е това. Надяваме се да ви е харесало. Абонирайте се за нас. Харесайте ни страницата и чао!